Колко струва да станеш успешен печеливш трейдър? Много хора си мислят, че най-скъпото е обучението, но това не е така. Купува един курс, после още един, после сменя една стратегия, после научава още. Осъзнава, че са минали 1-2 години и просто си върти и си стои на едно място, има много знания, но нещата никак не се получават. Истината е, че плащаш времето си и може да отнеме доста години и в процеса дори да се откажеш. Стотици пъти, в които трябва да кажеш не, да устоиш, да не правиш втора или трета сделка, да се дръпнеш от графиките, когато имаш голяма загуба, да успее да бъде осъзнат и да прояви това търпение предварително, още в самото начало, първите няколко месеца, да си стои на демо сметка и да осъзнае, че докато не научиш техническата част, не от 100 места, само от едно място е предостатъчно, да останеш, да опознаеш много добре пазара, да не се нахвърляш на 100 валути, да си избереш 2 валути, да не се нахвърляш на златото, защото е много агресивно и не е за начинаещи. Когато ти осъзнато тръгнеш да градиш тази дисциплина, нещата ще започнат да се получават. До тогава само ще си губиш времето, което е най-ценно за всички ни.